За мен е истинско удоволствие да открия първия инвестор Day за развитието на капиталовия пазар. Ще представя най-новото партньорство и инициатива на Българска фондова борса и Deutsche Börse. Българската фондова борса и Германската фондова борса са събрани на едно място да споделят идеи, добри практики, както и да се коментират конкурентните предимства от новия сегмент за двойно листване. Директен достъп до глобални инвеститори. Аз лично вярвам, че ще имаме много бъдещи успешни примери. Имаме такива компании в България. Заедно можем да направим тази промяна.